Искате ли да получите 100% бонус до $1000, както и да получите 100 безплатни завъртания без депозит. Ако все още нямате регистрация в Казино Вавада, може да си направите такава, като последвате линка долу в описанието на видеото. Включително този линк може да съм го оставил в коментарите, така че може да ударите по едно око. Не мога! Най-накрая цял екран на Wanted-а! Ама не са големи хиксовете, майко мила! Голям хикс дай бе! Дай 7! Мале цял екран! Има една нова игра на Hacksaw, трябва да я пробваме да видим какво ще направим на нея. На NetEnt и на Hacksaw. Има и други, ама... Ronin Stackways казва играта. О, къде ми е камерата, бе? Пак е с тия Stackways. Аз принципно ги харесвам, така че... Панди. Някакви. Айде, бонус! Добре. Искам едно екранче седмици майна. Знаете ли какво добре ще ми дойде? Ей такова, ама до края. Който иска да го вземе този бонус, без депозит, който е реално, да си пробва просто късмета, има линк в коментар, тук в лайв чата най-отгоре и долу в описанието на видеото също го има първия линк. Дай да хитнем нещо на 6, ай. Добре, това ми харесва. $20 Charming Kenya, 20 Joker Reels. Ей тая. О, на 2 евро джакпот карти ли, брат? О, дано карото поне. Майко, пиката човек, няма как. Ясно, пак спатия, брат. Ето я. Как спатия на 2 евро, човек? Не е тъпата убита във вада. Всеки път спатия печеля майна. Един път бях спечелил каро и това е. Бах ти газа. Имам предчувствие, гайс.
Имам предчувствие, моите предчувствия не ме лъжат, между другото. Да видим. Дали този път предчувствието ми ще е правилно. Добре. Това предчувствие дано да се окаже правилно. Че седмиците ще са тука, защото са много силни тук. Оле! Майко! Майко мила! Майко! Майко! Моля ти се, голям хикс! Голям хикс! Не мога! Най-накрая цял екран на Wanted! Ама не са големи хиксовете! Майко мила! Голям хикс дай бе! Дай 7! Мале, цял екран! Мале! Не е много това, май, ама... Майко, цял екран! Човек, доживях да го видя! Доживях да го видя, гайс! Доживях да го видя, той е мръсен екран! Чакането си е заслужавало! Друпай! 1600 евро! Майко мила! Майко мила, не мога да повярвам, брат! Бягай, бе! Аз не мога да повярвам, най-накрая пълен екран, ей! Ей, събудете са, ей! 15 човека гледате, ей! Пълен екран! Ей, 15 човека! Гайс! Бягай, бе! Аз не мога да повярвам, най-накрая пълен екран, ей! Ей, събудете са, ей! 15 човека гледате, ей! Пълен екран! Не мога да повярвам! Пълен екран, брат! Чай да си го клипна.
What? Литерали купувам... Три бонуса, брат, ти от ли си? Сега ми трябва да хващам просто. Дай да пробваме... Дай да знам. Burning Hot малко, ай. На 5. Те ми останаха 800 евро ли колко тук. Ама ще е хубаво да хитна нещо. Някакви хубави петици, ако ми нареди. Не знам, брат, според мен е по-добре да играеш плодове. Не, защото те трябва да пишат минимум 100x, за да се избият. Нали знаеш колко често пишат 100? Преди малко купих. Купих 3 бонуса на 100 евро, на 40 цента и на 60 цента. И ми писаха 10x. И много тъпо така. То възвръщаемостта на парите, където ги давам, са много малко. А и сега като ми даде една четворка или петица грозде, перфектно. Макс кеш аут. Си не мога повярвам търпението как. Търпението този път ми се отблагодари. Играх на какви ли не тъпи игри на някакви 20 стинки за лок. Повече линии. 10 линии. Ама то реално искам просто да ми пишат заради това. Пари да могат ми пишат. Да не е някаква бедна игра. Да, точно е. Едно када остана. Още 500 евро трябва да изиграя. Аре, нареди ги де. Колко бе? 190 евро. То нищо не е. Аз 90 евро по-добре купа един бонус, бе. Но направо и вчера и днеска. Ох, майко мила. Ей, това е само казино стримари да има, а? Яко Дерченка. Тази седмица яко съм ги съдрал, брат. Ама то така се трябва. То ни трябва да се жалят казинарите, честно. Оле, моля ти са!
Множител! Браво, бе! Брат ми, то бонус е перфектен, е луд. Аз съм чудесен направо. Няма. 1000 евро точно кешаут. Майко, 2 дена по 1000 евро! Как ми върза, аз не мога да повярвам. Брат. Най-добрият превъртач на бонус съм аз, честно ти казвам. Бях баланса колко малко ми беше. Баланса ми беше 20 евро, бе, брат. Не мога да повярвам. 20 евро ми беше баланса.